Вчера едното ми дете се разболя, а аз имах два плана, които бяха доста неудобни и разширяващи за мен. И сега ще ти разкажа какво стана, какво направих, но остани до края, защото ще ти дам нещо, което реално помага, когато родителството започне да те притиска, а не ти да го водиш както би трябвало да бъде. Та най-логичното нещо в тази ситуация беше да спра, да отложа плановете, ангажиментите, въпреки че бях ангажирала и други хора, и да си кажа, ще го направя това неудобно нещо тогава, когато децата се оправят. Само че не го направих. Свърших и тези неща с тях, без напрежение, абсолютно спокойно, яваш, както се казва. Ви кажа каква е тайната. Това нямаше да се случи, ако в мен не бях интегрирала две основни неща. Да знам как да освобождавам родителската вина и да разпознавам самосаботажа, когато той е маскиран като грижа. Правих безплатно ръководство и те вътрешни опори, които да те водят в родителството без вина. Пиши ми в коментар опори и ще ти изпратя тези решения, които можеш да прилагаш на практика всеки ден.